той завърта и връща пак назад. Готови сме, момчета. Здравейте, уважаеми зрители на Близо ТВ. Време е за поредното дерби. Този път, днес, както знаете, от предишните матчове, стартира съботната лига, така наречена столична лига по мини футбол. Дербито на първия кръг е между PMP Брилиантин и тимът на Сан Марко, които виждаме имат нови попълнения, както разбира се и в тима на PMP. Здравейте, момчета. Представете се на нашите зрители първо и разбира се да споделите своите впечатления преди дербито от първия кръг. Здравейте, Кристи си. Или отстъпват на теб правото. Потреба да се представиш и да кажеш някои думи за мача. Капитан съм на PMP Брилиантин. Приятно време за футбол. Се радваме да има фейерплей между отборите. Ние се познаваме с момчетата. Играли сме заедно, така че мисля, че ще стане един хубав матч. И нека по-добре да победя. Да, аз съм Банко Механджийски и аз така, играта се надявам да е коректна. Ще бъде, предполагам. Нови попълнения, още не сме сработили много добре отбора, но в течение на сезона повечето мачове като се натрупат и предполагам, че вече нещата се напаснат. Така че в сезона ще доизглажаме нещата в движение. Как стигна до тези трансфери? Виждаме Кантона от Бригада, Христо Унчев от Сините, стабилни момчета. Всичко е на приятелски начала. Да. И беше попълнение на PMP. Да. Основен стожер ще разчитаме много на новите попълнения и евентуално са. Да не декларираме някакви шампионски амбиции още от начало, но ще се види как ще тръгнат нещата и може би в течение на сезона ще се представим по-добре, де. Зависи вече там как тръгна. Зависи от началото. Как тръгна отбора, да. Добре. При вас, кои са новите попълнения? При тях до... Нови попълнения... Точко. Това е другите са последните 4-5 мача от съботната лига, които са другите момчета. Няма други нови. Да, тествах на някои момчета и в летния приятелски турнир. Не тествахме, има нещо. Не останаха в отбора. Не останаха в отбора, да. Ще разчитаме на тези, които завършихме съботната лига миналата година. Добре, и последно, преди да ви оставя, да си пожелаете нещо за предстоящия сезон. Днес първи кръг, стартира дългия шампионат. Какво ще пожелаете преди него? Да сме живи и здрави. Една приятна игра. И коректно съдейство, между другото. Да, това е. Това е най-важно, дано да има коректно съдейство и нека по-добре победи днес. Да, но успех ви пожелавам, момчета. Мерси. Хайде, по-добре да победи. Мерси. Ухо! Здравейте отново, уважаеми зрители на Близо ТВ. Тези от вас, които гледаха нашето студио само преди минутки, знаят, че предстои да наблюдаваме един страхотен двубой от първия кръг на столична лига по мини футбол между отборите на Сан Марко и PMP Брилиантин, двата тима, които ще гонят шампионски амбиции, най-вероятно през тази кампания. Днес страхотно време за футбол. Главен съдия на срещата ще бъде Богомил Миринов, мечката. Международният съдия с така най-много стаж тук по тези терени. И определено не се съмнявам, че ще се справи с това дерби. Ето го и първия съдийски сигнал за срещата. Сан Марко с днес със страхотни попълнения.
нови. Виждаме, ето сега едно от новите попълнения играе с топката Ивайло Иванов, Кантона. Бившият футболист на Вила Марк, който през тази кампания ще състезава за Сан Марко. Явно не е доволен на Кантона от Вила Марк, след като момчето не успяха да се преборят за титлата през миналата година. Те бяха почти до последно в битката с Тяо Пречими и Помари Антилопите в битката, но в края допуснаха слаби резултати, които им костваха титлата и така с нея триумфираха розовите от Тяо Пречими. Набързо и двата състава, разбира се, преди все още да няма интересни ситуации пред двете врати. За PMP Брилянтин на вратата е Борислав Бориславов. Пред него капитанът на тима е с номер 3 Кристиан Кръстев. Пламен Дачев ще играе с номер 11. Илян Арсов е с номер 7. Стоян Янов е с номер 8. Станислав Пеев е с номер 5. Тодор Миланов е с номер 4. И с номер 10 е Даниел Нестеров. Страхотен състав са събрали тимът на PMP Брилянтин. Както разбрахме от студиото преди двобоя, те записаха участие в летния приятелски турнир, където тестваха някакви нови момчета, но явно не са покрили изискванията. Така че това ще е, може би, тимът на PMP за Сан Марко. Те са в страхотен състав днес. На вратата е Цветан Кошарски, пред него с номер 66 е Димитър Германлиев. С номер 77 е Ивайло Иванов Кантона, с номер 55 е Борислав Илиев, с номер 10 е Банко Механджийски, Христунчев е с номер 9, Димитър Ников е с номер 99 и Рибал Хаек е с номер 19. Виждаме, че битката днес определено ще е жестока. Здрави влизания още от самото начало. Амбиции за 3 точки още на старта. Страхотен изстрел сега на Германлиев. И Греда. Страхотен изстрел на Германлиев. Пеев също така. Добре е влезна. В тази ситуация се опита да спре гола. Ако не бе на место на Пеев, може би Германлиев ще да опита по-хубав изстрел. И най-вероятно да отбележи сега Меле пред вратата на Бориславов. Айде, хората, хората, ей! Айде, Бобка, айде, Бобка! Янев, комбиниран с Кръстев. Добре, там Илиев се справи. Ето го и първото. Страхотно положение пред вратата на Борислав, но Илиев не нанесе хубав удар и топката излиза в угъл удар. Борислав също се намеси и разбира се добре. Угъл удар, нов такъв за Сан Марко, който играят в бяло, докато при PMP. Червено, между другото и двата тима с нови екипи за новия шампионат. PMP заменя до сегашния си бял спортен екип с червен на каре. Приличаща доста на старите екипи на Манчестър Юнайтед е този на PMP. Докато Сан Марко отново в бяло и черно ще бъдат през новия шампионат. Германлиев. Добре, пресече Несторов топката. Шанс пред Дани Несторов, който само през вчерашния ден триумфира с титлата в летния приятелски турнир в Беткъп. Тези от вас, които са гледали вчерашния финал между Романо и Зебра, помнят Дани Несторов, който се представи отлично за Романо и бе така с основна заслуга за титлата е на Романо, но виждаме, че от днес вече той ще е противник на Романо с PMP. Ето го и първото попадение. Борислав Илиев бележи първи гол в матча, 1-0 за Сан Марко. Страхотно начало за белите. Определено натиснаха още на начало белите и гредата на Германлиев и след това положението на Илиев загаднаха, че
заслужават да поведат в резултата и това и се случи. Страхотен гол на Илиев. Банко Механджийски сега бъде. Разбира се, играч на Чичовци е Банко. В неделната лига, шампионите на неделната лига. Кантона също играе в неделната лига. Сред претендентите за титлата е Кантона с тима на Бригада. Въобще страхотен тим са събрали и Сан Марко. Деветката Лунчев също. Трансфер от сините, които също, разбира се, винаги са в борбата за титлата. Герман Лев също попълнен на Чичовци. Страхотен тим. Днес в бяло. Под имат в който се състезаваше доскоро и един бивш футболист на Левски и бивш национал на България, Предрак Пажин. Виждаме, че дори за него вече няма място в редите на Сан Марко. Сега Кошарски може да бъде изненадан неприятно този далечен изстрел, но справи се Кошарски. Страшна Чичовци също така, доста солидно присъствие на играчи на Чичовци в тима на Сан Марко. Определено и чака един интерес сезон. Нямам търпение да разбера и новите попълнения в другите фаворити за титлата. Несъмнено и те също са действали през лятото, за да съберат боеспособни отбори. Пимпи сега владеят чрез Янев. Како ми рез Нестеров, страхотен финт на Дани Нестеров. След това опита пас към Пеев. Германиев и Механджийски обаче. Не знаеш как да допусна топката да ми е покрит тях. Сега Кръстев, лошо изпълнение на Кръстев, не успя да оцели топката. Кантона е от нея и след това Кръстев извърши нарушение, опитвайки се да си върне владението. Лунчев ще изпълнява бързо към Илиев. Топката да върне към Лунчев, не се получи и Кръстев пресече. Сега Германиев спечели обратно кълбато. След което голмайстора Илиев опита отново да се разпише, не се получи. И шанс за PMP. Иванов. За Несторов. То опита пас към Кръстев. Кошарски обаче внимаваше и пресече. След това Несторов обаче си върна владението. На Сан Марко бързо спечелиха топката. Чрез Илиев, който отне на Янев. Механджийски комбинира с Герман Лев. Той ми потърси Лунчев. Не се получи тази атака на Сан Марко. Между другото по трибуните виждам и шампионският тим на Романо, който само преди минути приключи своята среща. Боби, може, Боби! Срещу Актив Комерс, също от първия кръг на столична лига по мини футбол. Ще наблюдавате конкуренцията. Романо. Янев. Комбинира с Несторов. Добре, премина Несторов покрай защитник в бяло. След това потърси комбинация. С Сарсов наказателното поле. Отлично обаче се справиха защитниците. Сам си, сам си, сам! Бяло. Браво! Имаш течо, имаш течо! Аре, хората, тук дясно! Добре, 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 браво! Айде, за човек, за човек, браво! Димо! Вчера ли? Вчера! Айде! Ти вчера! Янев! Пеев. Търси си дълъг пас на Естеров, не се получи. Тази комбинация, виждаме, че пресата на Сан Марко е жестока в първите минути. Трудно изнесе топката червените. Сега Германев потърси Кантона, не се получи. Този пас и нов шанс за PMP да изравнят резултата. Миланов опита комбинация с Янев. Сега Пеев и Лунчев се борят
Страхотна борба във въздуха. Виждаме сега Несторов. Страхотно се завъртя и опита. Хубаво изпълнение Несторов и красиво, но за съжаление момчетата от PMP не успя да намери топката. Дани Несторов. Сега Хайек. Комбинира с Лучев. Той връща за Кошарски. Германлиев. Труден пас бе това за Германлиев. Нямаш как да обладе тази топка. Арцов и Янев обаче обърхаха. Взаимодействието помежду си. Намира Хайек. Стреля! Страхотно спасява на Борисов. Сега Механджийски. Добре, чухме топката Арцов по кръка му и сега бърза контра за PMP. Несторов обаче бе фаулиран. И това ще пари жълт картон. Срещата за Банко Механджийски е той. Айма, айма, добре, добре! Айма, добре! Добре, добре, айма! Браво, Банко, айма! Да видим. Шанс пред PMP, двама на стена пред Несторов. Пас към Янев, той опита да потърси надясно Дачев. Сега именно Дачев ще изпълнява тъча. Браво, първа! Браво, айно! Ников добре си за тази първа топка, след това Механджийски не успя да предприеме действия в предни позиции. Хайек, нарушение на Янев. Чиан за Сан Марко не бързат с изпълнението на фала. Няма и защо, водят, разбира се, в резултата. С 1 на 0. Механджийски. Кантонайска топката получава, стреля. Добре, Арцов обаче застане на пътя на топката. Нов шанс за белите. Механджийски ще изпълнява тъча. Ще да намери Ников наказателното поле. Не се получи. И PMP ще изпълнява таут. Пеев. За Дачев. Несторов. Отново Пеев. Браво, Мите! Браво! Браво! Пеев и Дачев, пък бивши състезатели на гол. На Виж дизайн в бизнес лигата. Сега именно нарушение на Пеев срещу Ников. Мечката държи жълт картон в ръцете си. Ще го покаже на Станислав Пеев от тима на PMP. Това ме е втори по-сериозен фаул на Пеев и затова му бе показан и жълтия картон, не толкова за грубото влизане. Браво! Браво, Банко! Браво! Добре, да изтръгваме на Механджийски, но Борислав добре се справя. Сега дълъг пас за Дачев, той с глава, засече топката, но не успя да я насочи към мрежата на Кошарски. Не е лошо взаимодействие между Борислав и Дачев. Браво, на Митко, браво! Ников взе първа за топка. Пасът му с глава към Кантона не бе точен. Борислав комбинира с Несторов. Пеев. Отлично се преводи Ников с Пеев. Сега Германа. Добре намери Ников, който стреля. Борислав обаче. Отново отлично се намесва. Кошарски за Кантона. Механджийски. Определено сякаш тимът на Сан Марко взаимодейства по-добре в тези минути от двубоя. По-концентрирани са, може би, момчетата в бяло към този момент. Герман Лев сега изчисти топката, като видя, че не може да се пребори с Несторов. Нов шанс за червените. Арцов. Задача. Кантона застана на пътя на това подаване на Дачев. Несторов ще изпълнява тъча.
за Арсов. Води Арсов. Хайек срещу него. Ников сбърка с подаването. Миланов пресече. Това обаче бързо-бързо бе затворен Миланов. И топката бе изчистена в тъч. Изпълнен от Несторов. Именно той сега владее. Подаване за Миланов. Кошарски излиза. Кошарски изби топката право на кръка на Арсов, който обаче не успя да намери целта. Герман Лев опита подаване, но Янев добре подложи крак и чисти топката в тъч. Все пак опасността пред вратата на PMP остава. Илиев за Кантона. Ников намира Илиев. Страхотна комбинация в бяло, но последният удар на Илиев не бе точен. Греда. За Сан Марко. Резултатът остава 1 на 0. Сега Кръстев. Успя да догони Кръстев за топка, но пък не може да намери си паса със своят отборник и тя остава водение на Сан Марко. Да видим сега Герман Лев. Намира Хайек. Лош пас на Герман Лев. Миланов пресече и опита веднага да намери Несторов. Не мина обаче паса към Несторов. Хайек към Кантона. Включва се Илиев, отново стреля. Преодолян бе Борислав, но страхотно спасяване на Кристиан Кръстев от гол линията. Шанса за Сан Марко обаче остава. Хайек към Ников, ето че втория гол е факт. Димитър. Ников бележи втори гол във вратата на PMP. 2-0 за Сан Марко е вече резултата. Добра атака. Хайек отлично видя Ников и го намери. След това не бе особено трудно за Ников да намери целта. Хайек. Страхотна намеса на Миланов, но пък това беше шпагат на Миланов. Знаете, тези от вас са запознатите с правилата, че шпагатите са забранени. Добре, добре, Рибка, браво! Айде, първо, първо! Абе, долу, вите и леко, то! Често шпагатите се санкционират и с жълт картон, но ако са по-грубички, в случая Миланов игра с топката и мечката. Не вдигна жълт картон за Миланов. Сега Кантона опита да стреля. Не се е получил удара на бивши футболист на Виломарк. Все пак биш в съботната лига, разбира се, защото мисля, че Кантона ще остане да състезава с Виломарк в бизнес лигата, където отборът се завоюва титлата през... първия полусезон. Несторов. За Дачев. Той опита да намери. Янев. Лош пас обаче. Престана Сан Марко отново. Добре, добре. Даде резултат и топката е спечелена от белите. Хайек за Кошарски. Дълъг пас за Лунчев. Няма как да стигне топката деветката. Шанс сега за PMP. Арсов за Дачев. Отново Арсов. Опита да намери Миланов. Не се получи тази атака. Отново шанс за белите. Дачев обаче отлично спечели топката. Комбинира сега с Янев. Той с Арсов. Тръгва напред Арсов. Пусна за Янев. Миланов сега. След това Арсов стреля. Мирово изпълнение на Илиана Арсов, но не успя да намери цел там. Рибка, може ли, Рибка?
Герман ли? Стреля Герман Лев. Хубав изстрел на Димитър Герман Лев. Малко над вратата премина. Пеев за Арсов. Нарушение на Кантона. Бързо изпълниха червените. Янев сега владее. Трима срещу него обаче. И нарушение. Янев за Нестров. Арсов. Нестров опитаха двойно подаване с Арсов. Не се получи. След това обаче топката бе избита и от кръка на Кантона. И Сан Марко поискаха тайм-аут. Минутка за отдих. И за някоя друга глътка вода. За двата отбора. По-скоро от този тайм-аут имаха нужда имат на PMP. Защото определено се нуждаят от промяна в тактиката. Доколкото може, разбира се, изобщо да се опитат да направят промяна. С оглед страхотното представяне на Сан Марко, които почти не оставят пространства. Три минути остават до края на първата част. Три минути за PMP да намалят изоставането си. 2-0 в полза на Сан Марко. Като сега ще изпълнява тъч. Илиев ще поднови играта след тайм-аута. Взаимодейства с Кантона, той играе с Герман Лев, който пък опита да намери с дълъг пас Илиев. Не се получи тази атака, Пеев я предотврати. Миланов след това сгреши с подаването и нов шанс за Сан Марко. Удар на Герман Лев. Борислав добре спаси. След това нарушение на Илиев. Бързо изпълниха момчетата в червено. Арсов и Нестров обаче не успяха да взаимодействат. Миланов обаче се пребори добре и върна владението за PMP. Хайек сега пресече този пас за Миланов. Кантона сега опита интересен удар с завъртане. Арсов опита да стреля на Арсов. Малко встрани от вратата обаче премине и стрелът на Илиан Арсов, седмицата на PMP. Нов шанс за Сан Марко, Кантона. Това за Илиев. Хаяк е в центъра, получава топката. Янев обаче се пребори за нея. И шанс сега за PMP. Двама на двама. Арсов без прием там от играч в бяло. И забави се тази атака на PMP. Върнаха се футболистите в бяло. Сега на своя ред сте правят контра. Унчев. Стреля Унчев, греда и след това от тялото на Борислав. Топката влиза за 3-0. Страхотна атака на белите. Кантона намери Унчев, който влезе се бави с левия крак. Стреля на цели градата, но след това мал шанс. Топката от гърба на Борислав влиза във вратата. Така резултата става 3-3. Секунди преди края на първите 25 минути. Кръстев за Дачев. Не върви днес играта на PMP. Трудно взаимодействат между си. Сега една хубава атака организираха. Кръстев опита да стреля, но ударът му бе блокиран. Тъчи повода на PMP. Кръстев го изпълни и комбинира с Дачев. Пеев. Отново Дачев. Сега Нестров. Опита да намери Янев в наказателното поле, но зад гърба на Янев мина подаването на Нестров и така. Това бе всичко за първите 25 минути. Благодаря ми в мечката. Да, не. Сигнал за край на първата част. 3-0 в полза на Сан Марко. За начало на втората част. Топка за PMP.
Кристиан Кръстев изпълни началния удар за втората част и веднага червените в атака. Янев играе с Дачев. Кръстев. Опита се едно Кръстев да отиграе ситуацията, но твърде силно оцели топката и чрез тя извън на очертанията на първи терен на Бахаус Арена. Върна се топката, но имат на Сан-Марко, опита атака, дългия пас, обаче бе не точно сега, нов шанс обаче за тях. Хайя копита да намери Механджийски в наказателното поле, не се получи. И веднага шанс за Пимпи, Несторов, обаче да е блокиран от Кантона. Корнер обаче за Пимпи. Германев изчисти топката след многовия удар. Това става пред вратата на Сан-Марко. Струх комбинира с Янев, след това Пеев и Кръстев. Не се разбрахме кой да играе с топката. А и пасът на Янев прилева. Мина по край двамата. Не бе особено точно подаването. Германев сега комбинира с Кушарски. Доста спокойно играят момчето в бяло днес, въпреки новите попълнения и бързо се сработиха на терена. Янев, Задачев, двама също него успяха да отнемат топката. Герман Лев и Лунчев. Сега Герман Лев играе с Механджийски. Кантона. Кушарски. Хаек за Унчев. Тръгва напред Унчев. Играе с Хаек. Опита да върне топката в назадното поле, обаче там. Добре се намеси Борислав, който бързо пусна топката напред за Несторов, който не успя да я отиграе. Бързо губиха обаче момчетата в бяло и сега нов шанс за Несторов. Само обаче в предни позиции. Няма помощ. Единствено Арсов притича да помогне на Несторов, но нямаш как да успее тази атака в червено. Повече движение трябва. При PMP, ако искат да измъкнат нещо от тази среща. Арсов пресече. Сега Кръстев. Няма нарушение срещу Кръстев. Ников сега бъде. Стреля Ников. Страхотно изпълнение на Димитър Ников. И четвърти гол във вратата на PMP. Страхотен изстрел на номер 99 Ников. Днес определено шанса на страната на белите. Какво е изпълнение на Ников? За 4-0. Много определено бе улеснен Ников при това положение. Никой не го притесняваше. Съвсем спокойно валя топката. Огледа се и стреля. Точно. Добре, Димо, добраво. Димо, браво, Димо. Арсов сега. Комбинира с Сан-Естров. Това обаче бърка с подаването. Кантона го пресече. Сега Механджийски. Действа разсеяно. Пеев за Арсов. Браво! Удар! Кантона. Опита взаимодействие с Ников. Пресечен бе паса и сега нарушение на Миланов. Срещу футболистът на бригада и Виомарк Кантона. Германев комбинира с Кантона. Той върна топката за Германев. Дълъг пас там за Механджийски. Добре, обаче Борислав излиза. Буксира. Сега Арсов. Несторов. Лучше изпълнение на Несторов. Определено не му върви днес на десетката на PMP. Загубих обаче футболистът бял. След това Кръстев обаче отново не успя да намери своя съотборник. Сега нова хубава акция на белите.
Никой обаче не е останал след също Борислав. Не се бавайте! Извинете го, Боже! Подцени ситуацията на Ников управлено, иначе отличен шанс за пети гола вратата на PMP, подпилян от белите. Арсов за Миланов. Трима обаче виждаме в бяло. Страхотно движение в редиците на Сан Марко. Половината на Сан Марко. Винаги трима човека пресират с футболиста на противниковият им с топката, който е. Почти никакви празни пространства не оставят своята половина белите. Борислав опита веднага да комбинира с Несторов. Ето и сега се видя при тази ситуация. Всички футболисти в бяло пресираха половината на PMP и успяха да спечелят владението. Ай, Рибката са! Браво, Рибка! Добре! Пасът за Хаек бе малко по-дълъг, отколкото 11-ката на Сан Марко може да се справи. Браво! Сега Кантона добре пресече паса за Кръстев. Ников отлично финтира Дачев и сега трима сами срещу Борислав. Този път няма прашка. И Ников асистира на Борислав Илиев, който бележи петия гол в вратата на PMP 5-0 за Сан Марко. Местеров и Кръстев сега изпълниха началния удар и нарушение на Кантона срещу Дани Нестеров. Ето го шанса за PMP да намалят изоставането си. Добър шанс сега за Несторов. Двама на стена срещу Несторов. Страхотен удар притежава Дай Несторов. Този път комбинира с Дачев, който стреля по земя в страни от вратата. И Сан Марко в нова атака. Механджийски. За Илиев. Връща назад за Кантона. Германиев. Спокойно разиграват в своята половина белите. И е страхотно двойно подаване с Механджийски. Ефи Дачев обаче добре се намесиха. Обаче бързо бе загубена и отново е владение за Сан Марко. Дачев. Опита да намери Несторов в наказателно поле. Кошарски излезе и боксира топката, но удари и Дани Несторов. Дачев за... Опусна терена. Дани Несторов определено изпитва болка в гърба. Десетката на PMP. Отвори! Кантона за Унчев. Илиев пуска за Германиев. Страхотна нова атака в бяло, но Борислав отново се справя. Въпреки петте гола в вратата на PMP, Борислав определено играе страхотно днес. Може още доста гола да пусне стража на PMP, но добрите му намеси запазват резултата. 5-0. Кантона сега. За Лунчев, той за Механджийски. Пасът за Илиев бе пресечен от Пев, който изчисти в предни позиции, където Арцов гони топката. Сега Кошарски. Само обаче Арцов няма как да успее. Самичък Арцов трябва да получи помощ от своите съотборници, които обаче не пресират толкова дълбоко в половината на Сан Марко. Ето сега си изнесоха малко по-напред и принудиха Кошарски да сбърка с паса. Сега Арцов. Бързо се прибраха сега, че футболистът е бяло. Кръстев размина се с топката. Това Миланов лошо си поведе кълбото, не че добър шанс пред Миланов. Пе бързо изпълни задача.
Арсов. Премина през два Марсов, сега и трети футболист пусна Задачев, който стреля, сега нов удар. Расов, кръстен. От няколко сантиметра бележи. Първи гол за PMP днес, 5 на 1. Ето, че успяха на накрая червените да върнат гол. Добре, добре, браво. Аймо. Назад. 5 на 1 за Сан Марко. Има достатъчно време. 14 минути. Още така, че PMP няма да се предадат, ще продължат да търсят нещо повече в тази среща. Сега Пеев отлично изчисти на кръка на Германлиев. Сега Германлиев комбинира с Маханджийски. Един повече. За Германлиев, добре, финтира Пеев. Това пас обаче Зунчев. Бетвър да е силен. Нямаше как Кунчев да се справи. В този пас. Арцов, нова атака за PMP. Миланов. Кръстев. Арцов. Добре, Илиев подложи крак. Битка здрава между 3-4 играчи в бяло и червено, все пак червените успяха да спечелят тъч. Дачев за Миланов, Арсов, хубаво пусна за Миланов, добро двойно подаване. Кантона обаче не пропусна тази топка, зад него дебнеше Кръстев, който може да отбележи втори гол. Се получи веднага контра Сан Марко. Илиев за Унчев, Германлиев. Пеев обаче стана на пата на Германлиев и го спря. Все пак лов удар. Несторов, виждаме да се завръща в игра. Преодолява травмата в гърба, която получи преди малко. Дай Несторов. Кантона връща назад за Кошарски. Спорен пас на Кантона. Добре. Кошарски. За Кантона, но успява обаче да върне кълбата от Кантона. Нестров. За Янев. Пеев. За Кръстев. Още първо докосване на Кръстев и допусна топката да излезе в тъч. Илиев бързо го изпълни за Кантона. Германлиев търси Унчев. Пеев обаче отлично застана с тяло. Дачев за Пеев. Нестров. Добре да си поведе топката. Отнеха на белите. Нов шанс за Пеев. Германлиев за Маханджийски. Добро двойно. Върна топката в една страхотна атака на Сан Марко с три докосвания. Между Банко, Маханджийски и Димитър Германлиев. Справяха се обаче защитниците в червено. В тази опасност. Дачев сега оставя за Бориславов. Дачев сега игра с топката. Намери Арсов. Несторов. Не борви днес играта на Несторов. Янев за Арсов. Нямаме Тофи Кръстев, няма днес ден за PMP. На къста тук, Риба, ще излиза, дай, на къста. Стои на къста. Отзад влиза! Лево! Самите! Кучев не успя да докопа топката сега. Шанс за PMP, виждаме. Опитват да атакуват масирано в последните минути. Трябват им попадения. 4 гола изостава. 5 на 1 в полза на Сан Марко е резултата. Дачев. Зарсов, добре обаче Кантона пресече паса. Сега намира Хайек. Той опита да върне на Кантона, но не се разбраха двамата. Страхотен шанс за 6-ти гол пропиляха Сан Марко. Оцениха и тази ситуация. Ще бяло, както и преди 10 на минути, когато Ников пропиля един шанс. Сега Кантона, нов шанс пред него. Стреля и Греда. На път бе Кантона да отбележи първия си гол за Сан Марко. След трансфер от Вила Марк. Сега Арсов стреля, Дай Нестров притичва. И бележи втори гол, 5 на 2. Ето че късметът се усмихна този път на Нестров, който
се оказа на правилното място и кара топката за 5 на 2. От погледа на Кушарски, който спаси и стрелът на Арсов, но притечилят Нестров до вкара. Идентичен гол на първия на PMP, който също Кръстев от няколко сантиметра отбеляза. Да видим дали PMP няма да стигне до нещо повече. 5 на 2, 3 гола, 10 минути остават, така че има надежда за момчетата в червено. Лош пас сега на Янев, доста заръпни Нестров с овладяването. И Сан Марко отново владеят. Илиев за Хайек, отлично подаване. Рефлектира Янев, Дачев обаче притича. Добре, браво! Не се разправяме, играме! Прави го перфектно. Не се разправяме, играме! Нов шанс за белите. Браво, браво! Канту! Кантуна получи спорен пас на Илиев за Кантуна, но направи каквото можа 77-ми номер в тима на Сан Марко, но загубиха белите топката. Нов шанс за PMP да намалят изоставането си. Янев с Арсов, права напред Арсов. Добре финтира Хайек, това обаче Германиев извърши нарушение. Срещу Арсов страхотен шанс за PMP сега. Няколко метра от наказателното поле, този фал. Да видим, ще се възползват и червените. Арсов и Дашев са близо до топката. Арсов стреля малко на вратата. Имаше сила това изпълнение, но малко точно липсваше на Арсов, за да намери мрежата. Германиев сега трябва да завържи гръцките на лукките си. Няколко секунди за отдих. Пас за Лунчев, той взе първата топка, но Хайек след това отлично я запази в владение за Сан Марко. Нарушение срещу Нестров. Кантуна обаче се пребори страхотно, сега финтира Дачев. Пас към Лунчев. Добре, той залъга Кръстев. Продължава Лунчев, паза Хайек, който стреля, а Борисов спасява. И това положение. Браво, браво, браво! Илиев поднови играта. Паза Герман Лев. Кантуна. Кръстев му чукна топката. Тъч. Кантуна за Хайек. Пас след това за Лунчев, неточен обаче. Едно шанс за PMP да организират атака Борисов. Играе с Нестров. Кантуна обаче се справи и дава началото на нова атака за Сан Марко. Лунчев за Хайек. Той върна малко назад сега Кантуна. Остава шанса пред белите. Кантуна опита пас наказателното поле, но Арсов отлично изчисти топката. В тъч сега Хайек за Кантуна. Той комбинира с Механджийски. Отново Кантуна. Това за Механджийски. Хайек. Стреля Хайек. Пеев сложи крак пред топката. Изчисти. Това Хайек не успя да спечели топката за Сан Марко. И отново червените ще организират атака. Пеев тръгва напред с кълбото. Взаимодейства с капитана Кръстев. Той търси дълъг пас с Нестров, който опита да свали с глава за Янев. Не успя да достигне Янев до топката. И ще има тъч за Сан Марко. Бързо изпълниха. Те търсеки напред в предни позиции и Христо Лунчев, който не успя да се пребори с Пеев. Сега Кръстев много прави преса на Сан Марко. Бързов. Търси дълъг пас Янев. Твърде дълъг обаче се оказа паса. Кушарски. Хайек. Лунчев е сам в наказателното поле. Именно към него е насочен паса, но Пеев отлично. Отрази сега Нестров. Добре, Герман ли е само станал срещу двама. Успя да изчисти тази топка.
Нестров. Хаяк сега чисти с глава. Пеев успя да се докопа до топката. Сега Кантона пред погледа на Арсов успя да чукне в тялото на Арсов. Топката Кантона изпечелиха белите тъчи. Илиев. Унчев е сам в дясно, получава топката. Връща за Механджийски, преклява назад, обаче върна Механджийски. Ярсов отлично от нея. Продължи Арсов да владее. Комбинира с Нестор. Шанс пред него. Кантона обаче с отличен шпагат успя да застане пред топката му и подаването на Арсов. Сега Янев стреля. Айде, още две минути, айде! Това от нас, бе! Сега спорове относно. Айде, хората, ей! Това дали ли има корнер или аут, все пак корнер за PMP и признах си, в крайна сметка. Мисля, Сан Марко, че те не си играли с топката. Арсов потърси остър пас на златовото поле и изчистиха топката белите. Начев ще изпълнява тъча за PMP. Несторов отлично намери Дачев. Това опита да стреля. Кушарски обаче е добре. Спаси това положение. Напечено пред вратата на Сан Марков. Знаете ми, ти натиск на PMP. Дачев сега изпълня корнера. За Несторов, който стреля, е много добро спасяване на Кушарски. Дачев сега отново. Остър пас на газатното поле. Там Несторов и Кръстев бяха двамата останали на празна врата. Несторов подложи крак, но топката минава на вратата. Твърде силен може би бе паса на Дачев и нямаш как Несторов да отиграе по-добре топката. Сега Илиев, Борисов, страхотно спасяване на Борисов. Ама ти спри, ти викам, бе! Хаймо! Хаймо! Пас, пас и удар! Изтече тайм-аута. Сан Марко владее топката след края на тайм-аута. Кушарски. Дълъг пас за Механджийски и нямаш как да докопа тази топка. И Несторов изпълни тъча. Дачев. Кантона отлично застана срещу него. Дачев за Кръстев. Това за Янев. Той опита да финтира Германия. Германия обаче отлично застана. И Стефан Ников също помогна топката да бъде овладяна от Сан Марко. След това пас към Кантона. Там и Механджийски бе. Двамата не се разбраха кой всъщност да тръгне. Сега именно Механджийски игра. Отново той. Комбинация с Илиев. Кантона е свободен. Получава топката. Той взаимодейства с Ников. Шанс за стрелба. Стреля. Той и рикошет от тялото на Илиев в червено. Ще има голф удар за Сан Марко. Аре, Боби! Боби! Боби, бе! Аймо! И ето че сега Илиев бележи. Шести гол във вратата на PMP. 6-2 в полза на Сан Марко. След тъгловия удар добре се ориентираха играчите в бяло и Илиев засече топката. И много попадение. Добре се възползват белите от своите статични положения. Подновиха играта PMP и Арсов печели голф удар. Тоест тъч, разбира се, не голф удар. Арсов, нарушение срещу Несторов на Кантона. Добър шанс сега. Около 2 метра пред наказателното поле. Преди 10 минути имаше абсолютно също положение. Тогава Несторов потърси комбинация с Дачев, който стреля не точно. Да видим сега. Отново Несторов е за топката. Да видим дали ще стреля този път директно. Да, директно, но стрелно право в стената от трима. Души след това Илиев от кръка на Янев и шиси топката, но това бе всичко. Уважаеми зрители на Близо ТВ, Сан Марко стартира новия сезон в столична лига по мини футбол с победа в дербито с PMP Brilliant Team. 6-2 за белите на старта на първенството, което бе спечелено от миналия сезон, напомням от тяло пречиш ми. Средата на юли те триумфираха с титлата, да видим дали ще имат цели през настоящата кампания да се справят или ще имаме нов шампион.
Така се разделяме, уважаеми зрители на Близо ТВ, с тази победа на Сан Марко на TMP Брилиантин. Това е от нас за днес. Очакваме ви, разбира се, отново утре, неделя, 31 август, отново на линия, уважаеми зрители на Близо ТВ. Отново нови три двубоя. Началото за утрешния ден е от 3 часа, така че аз, Александър Марков, отново ви очаквам на честотата на Близо ТВ в 15:00, за да наблюдаваме дербитата от английска неделна лига. За сега довиждане и спокойна нощ!